Репортаж на Нова телевизия, който дава пример за неадекватно поведение на абитуриенти, служи за превенция в Русенско училище. Балната лудост продължава с пълна сила. Български феномен ли е празникът? Абитуриентски бал такъв, какъвто го знаем от години. Репортаж на Олга Василева и Иван Иванов. Какъв искаш да станеш? Алкохолик. Байганюшчина, мисълта на българна. Дай да се напием, да отим на кръчма. Това е вечерта, която всички чакаме от 12 години. Решават да отпразнуват по знаменит начин. Вече месец екзалтирани абитуриенти из викове се разхождат по улиците на Русе. Балната лудост в Русе стигна до там, че групи зрелостници навестяват съседни училища, където предизвикват стълкновение и масов бой с яйца. Мисля, че трябва да викаме, трябва да се радваме, защото сме млади и в момента трябва да правим точно това. Има хора, които ще бъдат почерпени. Значи не може на поп да се играе. Алкохол е задължителен. В край на краища ние също сме били абитуриенти и на нашата абитуриентска вечер също сме пили алкохол. Какво му казвам? Да се пази. Репортаж, в който календар показа как 12-класници в последните си учебни дни тормозят русенци в гимназията по европейски езици използват за пример. За нас това беше попадение в десятката. Това е опит за превенция за следващи години. Наистина това беше безумно да изпратиш послание на родителя си, че искаш да станеш алкохолик. За съжаление, по-малките ученици подражават на батковците абитуриенти. Не е важно дали ще ни бъдат сърдити. Важното е ние да сме си свършили работата, като възрастните, като мъдрите. Прилича на оргия цялата работа. Прилича на едно демонстративно неподчиняване на законите. Професорът е категоричен, че балът е нашенски феномен, показващ особеностите на нацията. Думата абитуриент означава този, който си отива. Не може сбогуването с училището, сбогуването с детството да става на масата с ядене, пиене, чалга.